Благодаря, госпожо председател. След всичко, което чух, е много трудно да се коментира видяното от институциите, но по отношението към по-слабите и към социално засегнатите се оценява развитието на едно общество. Аз слушах внимателно министъра. Той е безкрайно благодарен на много институции за подкрепата. Слушах внимателно и представители на отговорните институции, но все си мисля, че българите, като гледат по телевизията какво е станало там и като слушам, че от тук нататък ще се вземат мерки и разкази за това, което са видяли на место хората, в мен изплува като граждани, не като политик, мнението, че, както каза Гоцанов преди малко, намерили са сили институциите да се преборят. Аз не знам дали това е нормално изказване на министър. Това е работата на институциите. Всички тези институции се управляват много дълги години от политически назначения. Всички тези институции много дълго време нищо не са направили или не са знаели, което също е в техен ущърб за това, което става в България. Аз не мога да повярвам, че на толкова много места съществуват такива домове на ужасите и не знаят Социалното министерство, АКСУ, медицински надзор, кметове на областни градове, кметове на общини, кметове на села. Понеже казах, че няма да политизирам, но до мен са двама кмета от ГЕРБ, управляващи два града, които са Ягода се намира там. Те не могат да не знаят какво е ставало в този дом на ужасите. На единия господин кмета на Мъглиж му четох коментар, той казва, че няма държава. Защото когато е сезирана прокуратурата за случай, тя не е взела никакви мерки. И това се набива в съзнанието на хората, че държава няма, че ако някой подаде сигнал, той някъде изчезва и присъствието на прокуратурата тук на ъгъла, тя е в ъгъла в момента прокуратурата, е наложително да вземат отношение. Те кога са сезирани, за къде са сезирани, с какво са сезирани, кои районни управления са сезирани, защото когато един кмет на Мъглиж твърди, че държава няма и защитава кмета на Ягода, че той не е виновен, и се оказва, че никой нищо не знае. Винаги в България никой нищо не знае до момента, в който не гръмне всичко и трябва да гледаме ужаси по телевизията, да слушаме от отговорни лица, които имат контролна функция, разкази. Извинявайте много, но аз не мога да приема, че институциите държавните идват в Народно събрание да си разказват за легените, за отвратителните неща, при положение, че те са се случвали не заради конкретно тези хора, а заради хора, които дългогодишно управляват институции и казват, че не било в тях проблема. Проблема е там, че България трябва да се управлява с твърда ръка, да се носи наказателна отговорност от институции, които погребват сигнали, и този проблем, за съжаление, госпожо Цачева, не може да бъде решен. Защото прокуратурата и Министерство на вътрешните работи трябваше да са първите тук, които да отговарят, защото е имало сигнали към тях. Защото да увеличаваме бройките, мисля, че на АКСУ не е решение на проблема, при положение, че за толкова много години нямаме никаква информация какво са свършили тези 51 хора на тези 5000 дома. Защото, за съжаление, в България се разкриват такива отвратителни неща от гражданското общество. Трябва на някой важен човек нещо да се е случило, за да се разбуни. Нямам въпроси към институциите. Аз смятам, че тези институции, не тези физически лица конкретно, макар че някои от колегите там са дълги години на тези постове, те са отговорни за случилото се и тези благодарства тук, усмивки, така, приятелски отношения между тях, кой на кого помогнал, не могат да хванат вяра на гражданите, защото след като в България в 2025 година се случват такива ужаси, това просто говори, че държава наистина няма, както твърди кмета на Мъглиж, който трябва да бъде питан от вас, другите колеги. Може ли да е кмет на Мъглиж, може ли да познае кмета на Ягода и да не знае какво е ставало в този дом? Той дошъл ли да сигнализира прокуратурата? Кой кога е пуснал сигнали? Кой прокурор ги е укрил? Кое районно управление е извършило проверка? Не да си разказваме тук приказки от 1001 нощ. Конкретни данни ни трябват. Кой, кога, къде, защо?
И така да променим закона. Това, че криминализираме създаването на незаконни домове за социални услуги, до една степен е правилно. Ние трябва да потърсим отговорност на виновните, кой не си е свършил работа, защото винаги в България от тук насетне започваме да правим нещата. Аз съм разочарован от това изслушване до този момент. Надявам се, когато колегите зададат конкретни въпроси, да разберем конкретни действия. Но всяка една институция по-отделно казва, че щяла нещо да направи. На нас статистика не ни трябва. Ако аз мога да изменя един закон, трябва да съм сигнализиран от тях, за да знам да го подкрепя. До сега идвало ли в зала такъв проблем? 5 години аз съм тук, не съм видял някой да сигнализира за тези социални институции. Той има много други. Има незаконни детски градини, разни помещения, които се използват за гледане на деца. Там трябва да гръмне нещо подобно ли? Или понеже хората са в голямата си степен без роднини, в тежко физическо състояние, никой не се интересува от тях. Радвам се на медиите, че са го отразили и критикувам институциите, те не заслужават към момента нашата подкрепа. Благодаря, господин Василев, за вашето изказване.